Не могат. Дадено съм разреден аналогов цифров преобразовател с поразредено кодиране. SAR ACP. Какви глупости да е? На входа на който е подадено напрежение 0,63. В входа тук подаваме напрежение 0,63. Опорното напрежение е VCAP. Го цап, той си го пише. VRF, ето го VRF, ни 1,28. Определете цифровия код в изхода на SAR след всеки такт от преобразуването напрежението в изхода на цапа, като и логическо ниво в изхода на компаратора COM. Попълнете резултатите в таблицата. Изходното напрежение цапа, ето е и формулата, като N е цифровия код в изхода на SAR в десетична бройна система. Представете изчислителната записка на всеки ред от таблицата. Добре. Давай, аз ти казвам, лесна е задачката, не се притеснявай, не се притискай. Така, да. Давай, сега си записваме вейна. Чакай. Оп, айде. Вейна. Ни е равно. Не забравяй колко беше. 0,63. Добре. 0,63 волта. VRF-а. VRF-а. VRF-а ни е... Къде е? 1,28. 1,28 волта. Ето си е формулката. Няма да я преписвам, може да си я препишете. Така, започваме първата задачка. Тук ще за по-лесно ще си го различа, си такова. Си обозначим едно, две. Тук сега няма да обяснявам, че това е 2 на нулева степен, единица 2 на първа степен. Тук става 4. По-лесно ще е. Просто така ги сметам. Просто 4, 8, 16, 32, 64, 128. Така, сега чудим се как се е получила тази глупост, нали? И сега ще ви кажа как се получи. Не факто, сега взимаме тази формула. V ЦАП, която ни е равна на N. N ни е броя. Так, ето виж. Това е N, в десетична. Ето го пише цифровия код в изхода на SAR в десетична бройна система. Върху 2 на 8 степен по VRF. Така. На първата, на даденото ни, на първия ред, втория ред, нали, числото едно, ни е дадено единица на B7, другото са нули. Де факто имаме 128 на една. 128, а 2 на 8 ни е 256. Че я го запиша, че някой може да ни го знае. Като за идиоти, бате. Така. 256 по 128, 1,28 ни е равно. Като го направите това умножение и деление, се получава ето това число. 0,64 волта. Тук виждаме, че щом е 0,64 волта, той е това. Чай сега той трябва да запише и тук тези неща да са още по-ясни. Той не става. Значи при компаратора, при компа и не е единица. Бита, който ще напишем, бита също не е единица. Това е елементарно, това просто трябва да се запомни. При компа, който не е 0, бита, ще бъде 0. И сега идва още по-важната част. Сега имаме при компа, в единия случай, когато е единица, ето, когато е единица, VCAP ни е по-малък от V ина. И тогава пишем единица. И следователно в другия случай, когато е 0, VCAP ни е по-голям от V ина. И де факто в нашия случай в момента имаме 0,64. На VCAP имаме 0,64. И гледаме. В
входното ни е VI. И кое е по-голямо? V цапа в нашия случай е по-голямо. Де факто използваме тая. Е това правим. Пишем 0. Пишем 0. Също така тук си я разграфяваме по диагонал, защото си пускаме единичките. И забравяме за тях. Тук си ги попълваме нуличките. Така. И достигнахме до тук. В този случай 0. Като пишем на компаратора 0 и всички на втората колона от единица надолу си приписваме нулички. Идеално. И идва са следващия ред. Това е първата изчисление. Идва второ изчисление. Буквално това е цялата задача, само трябва да правим изчисленията. Пак почваме. V цапа ни е равно на... Така. И гледаме втория ред вече. Гледаме, че единицата тук се е изместила. Оп. Оп. Де факто ще стане 2 на 6, което ни е 64. Де факто идваме 64, го делиме на 256 по VRF-а ни е 0,28. 0,28. И за второто се получава 0,32 волта. В нашия случай 0,32 волта. В този случай гледаме и виждаме, че цапа е по-малко от нашето входно напрежение. Де факто от 2 и следователно ще имаме единица по това правило тук. И пишем единица. И пишем отдолу единици. И същата сметка го правим още 1, 2, 3, 4, 5, 5-6 пъти, нещо такова. И следва третото. И после пак се почва. V цапа ни е равно на... Вече сме на трети ред. Трети ред виждаме в кой ред имаме единица. Кой ред колона. Като имаме единица, ето единица, имаме 64, но и тук имаме единица. 64 плюс 32. Де факто това е равно на 96. И се записваме 96. Отдолу ни е по формулата 256 по 1,28, което се получава. Така че само къде го бяхме сметнали. 0,48 волта. И се записваме 0,48 волта. И следователно, като 0,48 волта по правилото, казваме, че ни е по-малко от V ина. Следователно, щом не е по-малко, пишем единица. Точно така. Цак. И сега надолу всичко единички пишете. И абсолютно също го правим за четвърти ред. V цапа не е равно. И гледаме. Имаме 3 единици. И сега видим кои числа сме записали под единиците. 64, тук стана, до тук бяхме 96, 96 плюс 16, 112. 112 върху 256 по 1,28 ни е равно. Чакай само да видим колко сме го решили. Ни е равно на 0,56 волта. И гледаме. 0,56 е по-малко. Значи по-малко от входното. Де факто пишеме колко денка. Много добър мат. 0,56 волта. Пишем си единичката. 1, 1, 1, 1, 1. Идеално. И идваме на следващия ред. Абсолютно същото действие повтаряме доста пъти. Веца, колко каза? Да, тук да имахме 100 и 120, точно така. 120
256 по 1,28 се получава 0,6. 0,6. В нашия случай пак е по-малко. О, ли, аз написах. От 2 ина. Следователно, пак единичка. Едно, мале. Едно. И сега кой кажа? На 6 ред. Стига, не е вярно. Това е притеснително, дека. Бе, колко се получава? Тук имаме единички, така, тук каза 120, тук са една четворка добавя 124. 124 го дели на 256 по 1,28. Така, което не бъде равно на 0,62. 0,62 волт. Пак е по-малко. Единичка. 0,62 и си записваме пак единичките. Следващото имаме още една единица. Вече сванахме принципа, имаме още една единица. Тук става 2. Значи става 100... Колко беше предишното? 120, да, 126. Значи на 7. Пишем V. Сега па е равно 126. 256 по 1,28, което ни е равно на 0,63. 0,63. Де факто в момента това ни е равно. Той ни е равно с фонното напрежение. И трябва да запишем. Няма. И тук пишем каквото се иска. Не се знае. Или 0 или единица. Изберете едно от двете. Ще изберем 0 този път. Да може да не се получи по-точно. Или единица, както искате. С единица ще се получи по-точно. С единица, ако изберете, се получи по-точно. Казвам го отлично опит, защото ние се стремим да докараме изходното напрежение. После това число трябва да стане десетичната му бройка, трябва да стане ета. Пак по формулата и тъй изчисляваме. Но сме го писали по 0, продължаваме го с 0. И става 0,63. Пише го с 0, за да може да разберете това е тук. На този ред. Сега последното 8-то изчисление V цапа ни е равно на... Идваме в този случай. В този случай тук имаме нуличка. Тая нуличка означава, че тази двойка не я взимаме. И де факто, вместо вместо 126, тук нали го събрахме с 2, прескачаме го и с единицата, защото тук има единица и го събираме едно. И де факто ще се получи 125. Където имаш 0, просто не го смяташ. Единиците ги смяташ. Това е цялата. 256 по 1,28 волта, което ни е равно 0,625 волта. Което в нашия случай ни е по-малко вейн, което следователно единица. Пишеш 0,625 единичка. И сега е това число, като го сметнете, ще получите това число, което е близко до входното. Там нали зависи от офсета, някакви глупости господин говореше, но приблизително сте справяте добре.